Калоян отблизо. На най-интересното го спрях. Не, то винаги така става. Така е в сериалите. Следва продължение. Всеки ден ще виждате как Калоян се променя. Действително този епизод много добре показва, че любовта е движеща сила наистина. След малко пък ще разберете, ние сега ще ви заливаме с реалитета. След малко ще разберете повече пък как вървят снимките на нашото второ реалити. Зелената линейка и моят лекар. В телевизията стана бум, тръгва, зелената линейка тръгва. Къде отива? В Златица беше зелената линейка. Как Златица посрещнаха тази линейка? Защо в един момент всички плачеха? Едни от мъка, други от радост. Подробности ще разберете от кухнята на предаването. Ще ви разкаже екипът, който беше на мястото на събитието. Сега, днес тук сме приготвили всичко и за Свети Валентин, и за Трифон Заразан. Представям ви Таня Николова, която всъщност е от Плевен, музеят на виното, нали така? Точно така. Това е единственият пещерен музей на виното на Балканският полуостров и аз съм неговият управител. И след малко ще ми кажеш точно защо музей на виното и въобще какво се случва там. А пък до Златине... И тук като на двата лагера сме. Да, точно. Свети Валентин! Свети Валентин! Макар че видя ли как те откъснах от виното? Защото ти от сутринта хайде да си налеем чаша вино, хайде да си налеем чаша вино. Да, обаче тук има много повече джаджи има, дето можеш да пипаш, да разчувъркаш, да сбъркаш нещо, да щупиш. Даниела Димитрова всъщност ни обяснява за тези странни подаръци, които може да направите на любимия си човек. Наистина много интересни неща. Има тук. Кажи ми обаче, кое е най-подходящото вино за Свети Валентин? Така на любовна среща, любовна вечеря? Зависи кои са... Сухо, да речем, шампанизирано. Зависи кои са любовните участници. Съвсем сериозно. Предполагам, че ако са младежи, за тях би било по-подходящо бяло вино, розе. По-леки вина, така? Точно така, по-леки за разбиране вина. Ако са такива хора като Калоянчев, примерно, така, по-възрастни хора. Колкото по-зрял и... Христобот, тежко вино дай. Колкото по-сетивно зрял и по-сетивно сложен един човек, толкова по-сложно и по-тежко ще е виното, към което се ориентира. По-тежки вина, чу ли Калоянчев? И по-червени. По-тежки вина. На човека зад тази камера. Добре, я да видим пък най-странния подарък, който... Това вече е дори банално, май. Започна с това и с това продължаваш. Да. Добре, Даниела, кажи ни ти здравей. По-скоро бих ви показала най-търсеният подарък. Кой от всичките? Това сърце на 100 езика обичам те. 100 езика обичам те вътре? Да, вътре има 100 папируса и на всеки папирус има по един език. Разбира се, включени са и традиционните езици, но и такива, които са почти никой не ги е чул, като езиците на племената, примерно. Харесват го много. Има ли на габрус? Не. Може би ще кажеш как е. Не. Знам. Нещо по-кратко ще. Да. Много се хабиме. Много по-кратко, да. Да. Добре. Белезниците ги видяхме. Я покажете нещо друго. Друг подарък е 365 дена романтика за мъж. Вътре има 365 папируса. Сините... Пак папируси, да. 313 са сините. Те се теглят от мъжа от понеделник до събота и са комплименти от жената към мъжа. Жълтите са 52 броя, колкото са неделите в годината. И всъщност тогава през неделята той тегли и трябва да даде на своята жена тя да изпълни неговото желание. Тоест сините са комплименти, а жълтите са действия. Това остава за мен, не? Това ще остане за теб, ако го заслужиш. Тоест, това е игра. Добре, кажем, само това е игра. Искам Таня да ни каже защо пък виното се свързва с любовта. Защото виното е сетивност и любовта е сетивност. Те, според мен, изобщо не могат да бъдат разделени. Когато говорим за любов, трябва да говорим за вино. И обратното. Добре, малко по-късно, уважаеми зрители, ще продължим този разговор тук за виното, за странните подаръци, които може да направите на любимия човек. Може да се включвате и в нашата Фейсбук страница, Денят отблизо с Мария, и да пишете какво вие празнувате, или пък най-странният Свети Валентин, който сте имали, или може би най-странният Свети Трифон Заразан, който сте прекарали. Сега пък ще продължим нашият разговор, ще направим тренинги, между другото, за това как може да съблазним партньора. За жени се обаче, да знаеш. Това виното гледам, че е така празно. Да. Останете с нас сега, ще научите наистина много полезно. Кажете сега, да речем, по обяд хората ще отидат да си купят вино за до вечера. Как да разберем, може ли по мирис само, да разберем дали виното е добро или не? Това, което ти си донесъл, е уникално, всички много го харесват. Радвам се, че ви харесва тази комбинация от Каберне и Мавро, това, което опитахте. Вино се оценява цвят, аромат, вкус, после вкус.
То е комплексно. Всички сетива играят, когато оценяваме едно вино и аромата безспорно е един от водещите. От водещите. Да. Има, между другото, вина, които имат много спиртен аромат. Това какво може да ни показва? Може да означава много неща, едно от които е, че не е темперирано адекватно виното. Когато виното е твърде затоплено, алкохола се качва в горната част на чашата и вие може да усетите, може да усетите само алкохолният градус. Не може да усетите плодовете, не може да усетите нищо останало. Което означава, че и най-перфектното вино в ръцете на винен профан е профанско вино. Защото някои в крайна сметка го пият виното заради градуса, което не е добра идея. Само това исках да ви кажа, че пък някои пият вино, за да си отдават любовната мъка. Чувала си го това? Освен, че виното, нали, се свързва така с пламенната любов, се свързва и точно с това. Или въобще алкохола. Виното не е алкохол. Виното е алкохолен арт. Различно е. Все пак това е единствения алкохол, споменат в Библията, така че не може да подходим към него като просто към алкохол. Не, това е изкуство. Вижте, любов може да се удави и в морето, и в реката, но може да се удави много по-приятно с едно красиво вино. Така че... Добре, така че на здраве от нас, наистина, каквото и да празнувате днес, важното е да бъдете с любимите си хора. И да не консервирате любовта си, защото любовта може да се консервира. Това всъщност е часовник, може другото. Слагате го така, отваряте го отвътре и има часовник. Да, след малко следват новините, довиждане от нас. Наистина се надяваме, че сме ви доставили удоволствие. Опитахме се по-скоро да ви създадем настроение за празника, отколкото да ви затрупаме с съвети, защото най-добрият съветник е самата любов. Знаете го най-добре в сърцето си. Да, аз все пак ще добавя един обичай. Обичайте, то ще ви се върне. Точно така. Наслаждавайте се на единствения ден, който ни предлага два празника. Довиждане. Чао.